Окей, здравейте! Ние ще направим играта Hangman в конзолата, като ще видите, че тя става сравнително лесно. Затова ще направим един конзол application, където ще се преименуваме както винаги класа, ще си изтрим нужните работи и Ctrl KD. Окей, за играта Hangman Бесеница на български. Всички запознати ли сте? Какво представлява? Окей. Добре. Както знаете, ще ни трябва някакъв дикшенери. Някакъв от някъде, където да видим нали, някакъв речник с думи. Така че го имаме готов този речник в един файл. Сега ще го вземем. И ще си го сложим в проекта. Това става в bin debug. Мисля, че тук беше. Сега ще го. Само да раним пролапа да се компилира. Да, окей. В bin debug слагаме файла и как се четем този файл. Първо правим един масив. Dictionary. Където ще ни бъдат всичките думи. И използваме библиотеката файл, тъй като я нямаме. System.io го нямаме, добавяме си го. File read all lines. И казваме името на файла. Някакъв пат, тъй като в момента ни е просто в bin директорията, няма проблеми направо името на файла. Окей, и да кажем, че това ни е прочел файла. Сега ще го пробваме. Само, че тук беше по друг начин. Така, нека примерно си принтнем там 10-та дума. Да видим, че работи. Не работи. Окей. Аз написах грешно. Да. Окей. Е, окей. Не знаех, че има такава дума, но окей. Okay. Явно има. Добре. След като вече имаме дикшенери с всичките ни думи, и какво трябва да направим? Трябва да имаме. Трябва играта, когато започва, да вземе една дума на рандом от дикшенерито, т.е. ни трябва RNG. Това става с рандом. RNG, new random. Това ни е нашето RNG, откъдето ще се генерираме числа. Окей, как става генерацията на числа? Това е с RNG.next, където това, то си има обяснение, ще върне някакво неотрицателно число. Добре, тъй като нали, ще му зададем и някакъв рейндж от какво до какво число да ни връща. Така хубаво да се отбележи, че рандом, ако имаме няколко инстанции на рандома, ако направим примерно рандом RNG 2, рандом на new random, това ще е най-вероятно абсолютно същото като горното, като ако генерираме рандом числа, понеже това става с тик на процесора, т.е. когато рандома се взема с има такова seed, който се взема, и този seed е според процесора в момента в какъв стейт е, да кажем грубо казано. Така че най-вероятно рандома винаги ще връща едно и също число, ако имаме няколко инстанции. Добре, как да си вземем думата, която ще използваме? Така, имаме int random word index. Както казахме, ще използваме rng.next. Казваме от какво до какво число. В случая, примерно, ще ни е от 0 до dictionary.length. Нали, за да може да вземем от цялото dictionary някаква дума. Окей, okay. Тъй като имаме 100% имаме думи, които са една буква, три букви, някакви две букви. Трябва да е на английски. Да, на английски, но просто инкодва и букви. Затова ще си направим do while, където очакваме винаги думата, която вземем. Тук ще ни трябва между другото string word. String word. Очакваме думата, която вземем винаги да е примерно над 4 символа, нали, или нещо такова. Може да го помним по-нататък. Да е по-голяма или равна на 4. Всъщност, трябва да е по-малко или равна на 4, да влиза в цикъла. Окей.
След това тук вътре ще имаме word е равно на dictionary от random word index. Окей, между другото любопитно, колко според вас думи има в дикшенерите? Грубо казано. Колко? 110 000. Окей, да, малко обстоен. Така. Добре, след като си изберем някаква дума, знаем, че тя ще е примерно над 4 символа, за да е интересна играта. Сега, друго, което ще ни трябва в играта, нека си направим. Това ще ни бъдат животи, number of lives. Борояги, мисля, че са 6. В смисъл, като рисуваш, ако рисуваме без синтеза, нали, първото беше така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Окей. Okay. Може би са 7, ама... кое не е? Смяташ, че това и така с главата е направо едно? Не, без главата, само бесилото е по дефолт. Бесилото е по дефолт? Да. Окей. Okay. Еми хубаво, значи са 6 тога. Добре. Може да е пират. Добре. Следващото нещо, което ще имаме. Това не е current guess. Това ще бъде, това вече сме го виждали, когато създаваме някакъв separator си правихме преди между редовете с string, където това в момента ще ни бъде word length като дължина. Тук мисля, че трябва да се скара, да, трябва да го направим към чай array. Окей, това е идеята на това нещо е, примерно, нали, когато почваме играта имаш така думата. И това не е нашата дума, де факто. Окей, следващото нещо, което имаме, string all guest letters. Това не е просто да виждаме кои букви вече сме опитали, да не ги пробваме пак. Макар че мисля, че ще направим валидация, където да не може да повтаряме. Is game over, равно на false. Окей. Okay. Всъщност, добре. Какво трябва да направим сега? Идеята е, ако си направим... какво трябва да ни се случи в играта? Имаме game loop. Вътре в game loop-а какво имаме? Имаме първо... имаме някакъв UI, който трябва да нарисуваме. UI е User Interface. Или това е думата, която ще си нарисуваме. Ако си направим някакво бесило, може да пробваме, макар че пробах не става доста яко. Окей, и всякакви други полезни, примерно колко живота ни остават, какви букви сме познали и така нататък. Като UI в конзолата е доста странно казано. Добре. Следващото нещо, което ще имаме е input и по-скоро validate input. Това ще ни е, когато въведем някаква буква, да валидираме, че тя е между A и Z, че е примерно малка, защото ако въведем голяма, нали, очаква друга стойност има. Така че това трябва да валидираме нашия input. Окей, okay. Следващото нещо, което ни е де факто main logic-а, където ще имаме дали се познава буквата и дали не се е познал, за да я принтнем на място на долната черта. След това ще имаме game over condition, game win condition. Мисля, че е това. Тези са работи, така ще са out. Точно така. Така запишете на един ред, out и дърпате надолу. И тук може да се селектирате блок и така нататък. Окей, това е яко принципно за по-малки проекти или като цяло. Някъде се следите, може всъщност и за по-големи е хубаво. Да следите по някакъв начин какво имате, какво ви остава да правите и така нататък. Аз обикновено какво правя, когато правя някаква игра, е правя си един шит и си описвам какво имам да правя, какво ми остава да правя, за да мога примерно в петък примерно съм направил нещо,
понеделник като дойда, поглеждам си шиита, виждам къде съм стигнал и се продължавам, нали, до къде съм стигнал. Окей, така може да си следим какво ни става. Сега как въртим самата игра? Понеже, нали, ще имаме input, след това валидация, game over condition, main, преди game over condition, main logic, game win condition. Това нещо ще се върти в един loop, където ще проверяваме дали всъщност се е приключила играта. Ако не е приключила играта, очакваме просто този while винаги да се върти, докато играта не е приключи. Окей, да? Да. Окей. Точно така, трябва, нали, докато играта ни не е приключила, да въртим лупа. Добре. Какво имаме вътре? Как, първо, как с което сме се написали UI, окей? Okay? Тук ще имаме drawing UI. Тъй като вече разгледахме методи, направо може да си направим един метод, където вътре да се рисуваме UI. Това ще бъде static void drawing UI. И вътре ще имаме for един for цикъл, където ще въртим до current guess. Това трябва да се го подадем от начало. Това беше char array current guess .net. Окей, и ще се извеждаме в ще се извеждаме console.write нашите долни черти в началото, разделени с space, current guess, ай. Окей, и примерно ако сега в момента извикам drawing UI с current guess, това просто ако се го пуснем в момента ще принтира само долни черти. Как може да направим това винаги да излиза на едно и също място, а не да чертае продължително? Това става с командата console.clear. Като се викаме на всяка итерация, това означава, че ще чисти играта, само че в момента прескача, защото прекалено бързо влиза вътре. Ще се погрижим за това да се оправи. Но да, в момента принтира постоянно чертите, принтира и ги трие. Окей, друго нещо, което ни трябва за UI. Това е да видим, първо тук ще оставим един, даже може би два празни реда. И след това ще си принтираме колко живота имаме. Number of lives. Така, всъщност така. Number of lives. Което означава, че него също трябва да го подадем като параметър. Number of lives. Окей, другото нещо, тук ще си оставим отново един празен ред и след това ще си въведем какви букви вече сме пробвали. Guest letters, което ще бъде guest letters. Това е guest letters и string. Това е string guest. Така, и последното нещо, което имаме като UI, то ще бъде console.write и е please input letter. Окей, това е нашия UI, който ще използваме. Нали, тук трябва да се подавам number of lives и all guest letters. Окей, ако се равним сега играта, добре, имаме просто черно нещо, защото явно много бързо се скрива. Добре, следващото нещо, което... Окей, това тук вече се го махаме, тъй като го изпълнихме. Validate input. Окей, първо нека да имаме някакъв input в играта. Това ще стане с string guest letter равна console.readline. Line. Окей, и сега трябва да си го, това е ако не е нашия input. Съответно следващото нещо, което трябва да направим е validating input.
Тъй като имаме нещо, което ще прави един single task, отново може да направим един метод, т.е. може да го скрием. Това да не го споменах, но с плюса и с минуса може да си крием метода, ако знаем, че работи, нали няма го пипаме скоро, за да по-лесно да си разглеждаме какво се случва в кода. И знаем, че... мисля, че има и шорткът, но в момента ще ви изложа какъв беше. Void validating. Така. Какво имаме в... импута? Първо имаме един bool is wrong input, равно на false. После if get letter, т.е. това трябва да си го подадем като аргумент. Get letter. Тъй като, нали, очакваме нашия input да е една буква, а не примерно да въведем повече от една, тук може да видим дали guest лента е различен от 1. Ако лента е различен от 1, това означава, че сме въвели нещо грешно. console.clear console.writeline и тук имаме wrong input. Please input a single letter. Окей, но тъй като видяхме, че играта обновява много-много бързо, как това съобщение ще го видим. Трябва по някакъв начин да спрем конзолата за даден момент, за да можем да видим съобщението. Това става с thread. Трябва да си добавим system.threading библиотеката, thread.sleep. И тук да въведем някаква стойност, в момента 2500, това означава 2 секунди и половина. Окей, и тук ще ми трябва и strong input равно на false. Равно на true. Нека видим примерно ако... мисля, че не е извиках, да. Да. Validating. Всъщност и не, то трябва да е само validate. Където подаваме guest letter. Нали, излиза съобщението wrong input, plus input a single letter и след 2 секунди и половина минаваме обратно в нашия state. Забележете между другото, че това спира се обновява. Това е понеже в момента конзолата очаква някакъв input от юзера. И понеже, нали, очаква някакъв input, в момента е спирал от изпълнителна цикла. Така. Окей. Okay. Друго нещо, което трябва да видим дали е ОК, това е нашата буква, която виждаме, да е буква, не число. Това ще стане с char.isLetter и вътре трябва да convert-нем to char, convert to char и guessLetter. Окей, това нещо в момента ще проверяваме дали е буква. Тоест ние искаме да видим когато не е буква, за да си изведем някаква грешка. Wrong input. Please input a letter. Окей. Мисля, че е файн. Добре, това отново не трябва да трябва да слип. И с wrong input равно на тук. Като по принцип това нещо, нали, може тук да направим така. И то е супер файн. Даже ако искате може да го оставим така. Трябва да е единично и същото време или да. Добре, така. Добре, след като се валидирахме импута дали е верен, тази променлива is input true, всъщност на мен ще ми трябва някъде извън този scope, така че тук мога да си я направя bool is input true.
True и когато кажа validate input с guest letter, да очаквам това да ми върне boolean. Тоест validate input очаквам да е bool. Добре. Нямам return. Return is wrong input. Is wrong input. Окей. Добре, след като си валидирахме нашия input, следва най-яката част да видим дали сме познали. Това как ще стане? По сходен начин отново ще имаме boolean is letter correct, който ще е равно на false началото. Всъщност, тук ще очакваме някакъв метод, така че нека си го направим. Всъщност, нека преди, между другото, да стигнем до там. Нека видим дали правилно валидираме импута. Окей, okay, а е окей. Okay. Единицата не е окей. Okay. Това също не е окей. Okay. Ако введем няколко букви, също не е окей. Okay. Тоест, оставаме само с единични букви. Между другото, това, което трябва да хендълним като цяло е големи и малки букви. Това може да стане с, когато си вземем импута. Guest letter е равно на guest letter to our. Това ще е хубаво, между другото, да го направим за всички думи в dictionary, така че като си изберем някаква дума, значи няма нужда да е в такова, word е равно на word to war. Или това, което ще направи, ако имаме някакви главни букви, ще ги направим окей. Добре, след като видяхме, че валидацията ни може би работи, може да минем към логиката. Това го затваряме, тъй като предполагаме, че работи. Static отново ще е bool. И сега ще имаме main logic. Така, какво ще се случи в main logic? Първото нещо, което ще проверим е дали input-а ни е wrong. Is wrong input. Тоест това трябва да го подадем като параметър. Is wrong input. Идеята на това е, че в момента, ако завъртим цикъла и въведем грешен input, кода нататък ще продължи да се изпълнява, защото нямаме, примерно нямаме return break или нещо такова. Пък ако брейкнем, ще излезем от цикъла, така че просто си правим една валидация с if. Окей, в момента другото, което ще използваме е all guest letters. String call guest letters. Също така ще използваме и guest letter само. String guest letter. Така. All guest letters. Дали? Guest letters. И е равно на all guest letters плюс guest letter и някакъв space. Добре, друго, което ще ни потрябва вътре е... Окей, това, което ще направим в момента с това нещо е... Ако, като введем някаква буква, да принтнем в all guest letters, където го имаме тук. Това си го експанна. Окей, нали, тук си принтираме всичките букви, които сме пробвали. И това просто е за това нещо, за да виждаме кои букви сме изпробвали. Окей, след това ни трябва един for loop от i до current guess dot lint, което означава, че current guess ще ми трябва също да го подам като параметър current guess. Това между другото, ако стане така, може нали да си го прехвърлите на новия рета. Окей. Имаме current guess.lint и вътре това, което трябва да проверим е дали самата дума, която и тя ще ми трябва съответно, string word, дали думата е convert to char guest letter.
Това, което проверяваме е дали буквата, до която сме стигнали, е същата като някоя от буквата, която сме пробвали. Окей, и ако това е вярно, ще направим current guess от i да е равно на convert to char guess letter. Is letter correct е равно на true. Това не трябва да го направим тук също. Bool is letter correct равно на false. Добре, и какво всъщност ще става, ако принцип, секунда, окей, okay. Is letter correct, then is letter correct. Окей, okay, това не е логиката за самата игра. Това is letter correct, за какво ще го използваме, това не е main logic. Където ще въведем is wrong input, is wrong input, is input true, is wrong input. Така. Guess letter, all guess letters, current guess и самата дума. Нали това може да го прехвърля. Добре, това ще ни върне дали сме познали някоя буква. Ако не сме познали, трябва да ни вземе живот, така че тук може да си направим такъв метод take life. Опа, тук само трябва да го извикаме. Това може да го затворим тук и да си направим static void take life. Където си подаваме int number of lives. И обзето if това го правим в момента, не е нужно да става в метод, тъй като е на 3 реда, но после ако стигнем до там за рисуването, мисля, че ще не трябва. Добре, нека като стигнем до рисуването всъщност ще го използваме. Окей, значи тук ще го оставим така. If is letter correct if false, number of lives. Окей, вземем с един живот. Добре, main logic не е готов. Това, което ни остава е game over condition и game win condition. Отново ще имаме is game over е равно на game over condition. И ще имаме is game over равно на game win condition. Където ако някой от двата метода върне true, ще прекъснем цикъл и ще излизам от играта. Добре, какво ще имаме в static bool is game, всъщност game over condition. Така. Ако number of lives е равно на 0, това означава, че това ни трябва като параметър int number of lives, ако е равно на 0, console.fr, след това някакъв message you lost the word was. И тук, примерно, може да подадем думата, която да видим string word. Is. Да, тук може направо return true, return false. Окей, okay. И също ще ни трябва за static bool game win condition. Където отново ще ни, където ще ни трябва current guess string, всъщност не string, ами char current guess.
Така, трябва да проверим дали всъщност current guess, видяхме, че всичките са с долни черти. Тоест, ако нямаме нито една долна черта в current guess, т.е. сме познали думата. Тоест, може да проверим дали current guess съдържа долна черта. Това може да стане по няколко начина. Най-лесното е string. В string има готов метод, който е contains. Но за целта ние имаме chart, така че трябва да си направим един string. String... Окей, current guess равно на current guess to string. Мисля, че тебе трябва да е файн. Може да са... Да, окей, няма да е файн. Предполагах. Добре. Hack string. Това е hack string, защото бях пробвал няколко начина и нито един от тях не работеше, докато не си го изведох в... Бях пробвал тук да направо да му кажа current guess to string contains и да му, нали, долна черта. Това не работи по някаква причина. Индексът... Ти са бъда чар. Съответно тирет. Да, може да пробваме и така по принцип. Но нека сега, за сега да го оставим както съм го направил. Но ще го пробваме, да. Ще го пробваме и сега. Окей, тогава да е. Нито един друг вариант не стана, освен ако не се създам string. Всъщност вариант, който работи е new string и тък да кажеш current guess. Но е някакво weird в FIFA, така че е по-хубаво да е в друга променлива. Окей, hack string.contains. Ако не съдържа, съответно, т.е. ако не съдържа долна черта, console.clear. Извеждам си някакъв message you won you guessed correctly the word и is return false. И тук ще ни трябва да... Какво цъкнах? String. Word. Добре. Сега в момента трябва да си оправим на тук методи, трябва да си подадем number of lives и думата. Съответно тук ще ми трябва current guess и думата. Окей. И направихме си game win condition, game over condition. Трябва да е. Файн. Нека пробваме. Е, поне спечелих и може да пише, че падаме. Окей, това означава, че проверката ни не е окей. Това най-вероятно е, защото имам string, трябва да стане new string от current guess. Окей, добре. Другото нещо, което виждам, guest letter в момента не изписва нищо. Но да, нека пробваме да играем. Някой... Но... Е, го пробвахме тук що. Добре, нека пробваме Б. Л? Не е Л. С? Не е С. Няма С. Добре, аз ще го фъкъпна, ще цъкна П. Окей. Окей, явно и гейм овър кондишън. О, минус един живот. Я нека познаем думата поне. Добре, как ти да е? Окей, сега ще го правим. Окей, много от нещата ни не работят. Из гейм овър това не връща true. Поради някаква причина. И другото нещо, което беше...
че... Гестлетър. Окей, нека пробваме едно. Нека едно по едно. Добре. Тук имаме, ако не е грешен input, а OGuessLetter се равно на OGuessLetters плюс GuessLetter плюс space. Should be good. Okay. Чакай, нека да видим в Drawing UI. GuessLetters плюс OGuessLetters. OGuessLetters. Не. OGuessLetters е string от... String, където добавяме нови и нови. GuessLetter. Окей, само ще спре да видим какво става. Окей, след малко дебъгинг, видяхме къде са ни проблемите. Като цяло, когато подаваме в логиката някаква променлива, която искаме да запази стойността, трябва да подадем като референция. Т.е. тук не трябва да използваме keyword-а ref. Трябва да ни тук и за current guess-а, тъй като тя ги променяме и за да се запазят промените, ще трябва да използваме ref. Същото ни трябва и за number of lives, тъй като всъщност него не го променяме вътре. Така че тук не ни трябва. Но game over, game win condition-а трябва да ги разменим, тъй като ако не сме спечелили, може да сме загубили. А проблема ни беше, че когато сме загубили, не сме спечелили, game over разцветваше на false. Добре, нека видим какво става. Някакви други букви? Z. Няма. Нещо друго? Т. Няма. S. S? Няма. R. О, има. C. О, nice catch. Добре. Моля? G. L или N? S. S, S го пророха. S е избрано? Казах си лош. О, имахме L. Имахме L даже два пъти, ама X-а никой няма го хване. Добре, нека пробвам още един път. Тук нека да си пробваме там стандартите. Всъщност може и повече гласни да няма. Аз всъщност трябва да има още една. Добре. N мисля, че трябва да има. Да. Ти трябва да има, най-вероятно. C. Няма. Няма. What the fuck е тази дума? M. Няма. B. Чакай, да имаме. Таблата може да стане между другото, да. О! Зет сега! Нямаме win condition обаче. Защото после гейма го правим. Защото говори го правим на това. Да, защото сега в момента, когато ги разменихме, когато спечелим, не е гейм овър. Добре. Това е един ниф, следва го спрай. Това да, наистина просто го правим с ниф. If is game over равно на true, else if... Не, също трябва да го проверя, защото може едното да изпълни другото също. Всъщност направо това може да го направим като or. Ама, fuck it. Game over равно на true. Сега би трябва да е окей. Окей, хетчбекс. Окей, нека познаем една. A, E, O, I, fuck. Добре, R, няма. Не чу живо сте да пробваме. Набре ги на 100. Добра идея. Така,
и... Всичко по кръд. Джи. OPQRS. Yeah, okay, you make game win condition. Добре. След ново дебъгинг. Кога стана? А, да, това по принцип, то като цяло е част от главната логика, така че направо може да влезе вътре, както казахме. И ако влезе вътре, това направо може да не е... Тази функция може да не е void. Така че това е излишно. Това е излишно и това става така. Всъщност, това не трябваше горе. Boisletter correct false. Нали? Това вече би трябвало да е файн. Това вече го махаме и всичко е файн. Окей, искате ли да пробваме да нарисуваме де-факто без силата? Имам го подготвено горе долу. Как става? Не е много яко, но... Много прави ще ти. Ето го, това е нашето без силата. Изглежда много гадно, наистина. По принцип можеш да е на различни редове. Как, по принцип, ако в Drawing UI трябва да го сложим. Трябва да слагам го примерно между самите животи. Това е, в момента ще направо ще принтираме цялото, като е готово. Или пък не. Number of lives не го подаваме. Окей. Okay. Int number of lives. Което трябва да е. Ref. Окей. Okay. Тук не трябва. Ref number of lives. Така, и това не е нашето бесило. Сега, как става да го делим на части? Може... В момента, тъй като е някакво много странно, как се пише в конзолата, трябва да се направи по гадния и кости начин. Той не се седих за по-хубав вариант. Да проверяваме, ако number of lives е равно на 5 и да си принтираме нещо. Тъй като... Които да записват част от тялото, и обаче това, ти са от някои като чертаят повече от един елемент. С пробваш или ескейпнеш? Окей, нека пробваме. Така, ако... ако numbers of lives... Майко, то колко грозно ще стане, ако го използвам са картини фове. Окей, така. Нека кажем, че в началото ни се рисува стандартно. После, ако numbers of lives не е... Ето, това не е главата. Това не е първата променлива. Тоест, тук ни трябва да се начертае това. Ако numbers of lives... всъщност това... Ай, така, ако numbers of... не, окей, чакай. Numbers of slice е равно на 5. Трябва да направиш така... Else... Нищо. Else, мисля, че space. Йорче, от началото махаме главата? Това е да, в началото да нямаш глава, примерно. Това мисля, че така ще стане, обаче... доста кофти, в смисъл по-хубаво да си го направим сифове. So, така, ако трябва да правим за всяко нещо променлива и това, мисля, че много по-добре ще стане. Number of lives е равно на 5. Else if number равно на 4. Всъщност, тук между другото трябва да е нов ред. Else if number of lives е равно на 3. Принцип не се надава с случите, ще е доста пак. Окей, okay. Ай, нека пробвам с случите. Номер се... Така. Ако е 5? Кейс 5. Брейк. Нека се взема само всичките кейса, си ги направим.
кейс 4, кейс 3, кейс 2, кейс 1. 4, 3, 2, 1. Кейс 0. Те мисля, че като стане 0, няма го. Да, то е... Не, в смисъл кейс 0, когато стигне, ние ще излезем с гейм овър и ще излезем от играта като цяло. Така. Сега това нещо, което е мега брокън, принципно можеше да е на няколко редове на другото. Ако го... може да го отделим така, примерно ако... Да, то трябва да го начертаем малко по малко. Тоест това не трябва да е на едно. Секунда. Сега гледай какво ще направим. Така. Колко са 5? Ще го направим по другия начин. Тук ми трябва така, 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 така. Не. Така. Нали? Колко... Аз направо мога ги вземам между другото, аз го правя. Тук ще ми трябва главата. Тук ще ми трябва... Ще ми трябват ръцете. Без последната черта, да. И тук ще ми трябват... краката, които са ето това. И най-долната част, която е... Всъщност не е тя. Тук имаме още един ред. И след това имаме най-долния, където имаме това. Така. Да, ако някой се пита защо имам две черти, защото първата е скип в втората. Така. Това цялото завършеното не е... За кейс 1. За кейс 2 имаме също, само че примерно без краката. Не. Трябва да имаме само езика. При нас е екстремно, махаме двата едно време. Тук му махаме едната ръка. Тук махаме другата ръка. А не, тук е направо без ръце остава. Тук му махаме... Тялото. Тялото. Окей, и тук оставяме... Така. Принято, нали беше главата, тук само чертаем самата бисеница. Или искате... Няма значение, да. Нека един кошен, какво са направили. Не. Истига, че го не сте не трябва да махнеш. Да. Така, добре. Нека не оцелим буквално. Е, начертахме се бесилата. Пак. Е, на едно примерно там умира или нещо такова. Окей, това е рисуване в конзолата по най-гадния начин. 100% има много по-лесен вариант между другото. Това както казахте с променлите, обаче не ми се вижда читливо, така е сравнително ясно какво правим. Мисля. Окей. Това е лекцията. Довиждане.